Президентът на Косово Хашим Тачи подписа новите закони, с които се отваря пътят към създаването на самостоятелна косовска армия. След церемонията Тачи благодари на Съединените щати и съюзническите страни. Благодаря на косовския народ, благодаря на международните ни поддръжници като Съединените щати и всички други съюзнически държави в този важен ден. Косовската армия вече е официално призната след подписването на закон Закон номер 068122 на Министерството на отбраната, който беше одобрен от Народното събрание на Косово на 14 декември 2018 и сега прият от кабинета на президента на Република Косово. На 14 декември парламентът в Прищина одобри три закона, според които силите за сигурност на Косово ще бъдат преобразувани в 5000 армия. Тя ще действа и в населените с Сърби, северни общини на страната, като властите уверяват, че армията няма да бъде заплаха за етническите сърби там. Сърбия обаче се противопостави като предупреди, че ако армия бъде разположена в територия, смятана от Белград за сърбска, това може да доведе до въоръжена намеса от нейна страна.